Здравейте хора! В днешното видео ще опитам новият вкус на Lava Bear, а именно Lava Bear Blood Moon. Така, време е да го опитаме. Така, отваряме и... Това е брутално. Това ми е новия любим вкус. Аз съм пробвал всички вкусове на Lava Bear. Ето сега ще ви ги покажа. Ето го единия, ето го другия, го третия. Има и още представя. И това е най-вкусният от тях. Вижте колко е брутална мечката. Това е уникален вкус. Пак ще си пина даже. Уникално. Lava Bear е най-добрата напитка. Можете да си я вземете от Била и от други магазини. И чао!